Пържени кюфтета с кари. Необходими продукти: 250 грама кайма, една филия сух хляб, една глава лук, 4 стръка магданоз, една супена лъжица чубрица, една чайна лъжица кари, олио за пържене. Начин на приготвяне. Каймата се смесва добре с нарязан ситно лук, магданоз, чубрица, кари, накиснат студена вода и отцеден хляб. Готовата кайма се разделя на 4 топчета и се оформи на кюфтета. Загрява се олио и пържим до зачервяване от двете страни. Поднасяме с свежа салата от домати, краставици, зелена чушка, лук и маслини. Лесно и вкусно!